Как да отрежем? Тук режем това, което е стърчи навътре. Това също го отрязваме, което е старо, да дадем път на младите. Новите израстъци ги махаме. Това също ни трябва. Така, всичко това, което стърчи навънка, го режем. Това в средата тук също. Така. Как режем ние дюк? 5-годишно растение. Почваме да махаме всички криви клечки, които растат навътре. Това махаме. Това махаме. Това върви настрани. Махаме го да върви нагоре. Тук има изсъхнало. Това, което върви навътре, го махаме. Това да не са. Проветряват добре. И всичко, което стърчи. Това е сухо. Това е сухо. Махаме. Така. И това го махаме. И това го махаме. Така. Накалям до другия край. Това върви навънка, го махаме. Това върви нагоре. Това върви навътре, го махаме. Тук има сухо. Държим. Така. Това върви навътре, го махаме. Това върви навътре, го махаме. Това върхчетата ги режем да ни върват много на високо. Това е сухо, болно. Махаме. Така, докладваме. Има суха. Така, махаме. Така. Тези двете върват много настрани. Право ги режем от дъно. Така. Това го махаме. Те малките ги чупим. Така. Докаляме го пак. Има сухо. Режим. Тук има сухо. В общи линии това.